Намираме се в Берлин, защото сме на Winter Leadership Party от Fitline. Всички на позиция Vice President, такава, която аз постигнах тази година, сме поканени на гала вечер, след малко тя. Затова и се оправям, много бързам. Самолетът е малко закъсня. Всички от екипа, които се класираха, са почти готови. А пък аз, естествено, винаги съм последна, заедно сме с, как бъдеха другите, зайчета? Mm-hmm. С зайчета. С Колето сме заедно и ще ви направим част от цялото това нещо, защото ще бъде много яко. Никога не съм предполагала, започвайки да се занимавам с Fitline, че мога да стигна толкова бързо до такова нещо. Такова портуване. В момента още не мисля. Виж кога е модерна. Все още не мога така да си подредя мислите в главата, защото сутринта пътувахме от Нова Загора към София, после от София към Берлин. Имахме малко примеждия с куфари, багажи. Да, снимаме така хубаво от блюза, ми се виждат всички пори. И общо взето, да, все още съм от лечището в банята и сега от банята отиваме на гала вечерта. Надявам се да ми остане време да мога така да ви обобща повече, но и разчитам на моя soulmate така да влиза от време на време в ролята си на инфлуенсър. Сега няма какво да кажа, но по време на грим. Не е моето. Ами нищо. Оттатъка си свободен. Може да обясниш на хората, къде сме. Здравейте, хора! Ние се намираме в Берлин на Winter... Как беше? Winter Leadership! Winter Leadership на Fitline. Така че ще гледате сторита, ще гледате влога и ако искате да сте и вие тук, моята жена ще ви разкаже как се стига до тук. Аз съм Топ G, след малко слагам и сакото и направо ще изригна. Да кажеш костюма ти откъде? Костюма ми е от най-сериозния дизайнер, Пабло Стил. Ето го. Господин Пабло Стил ме облякал. С два вида костюми, вот ще си изтарва телефон. И така, гладни сме много, отиваме долу. Главно за събитието, но честно ви признай, храната ни оставам на заден план. Добре, до после. Между другото, асансьора дойде и сега трябва да го чакаме пак. Благодарение на моята коконка. Коконка, ето я. Къде отиваме? Запомни ли? Не. Еха, само за нас. Да видите колко много китайци. Това са корейци. Да, същата работа. Просто трябва да се знае, че в България трябва да има повече представители на България. Не да сме само 5 човека. Еми. Много силни, много забележими и мога да ви кажа, че вчера Джули спечели купата в успех за изминалата година. Сега отиваме към партито да се намерим къде ни е купата. Айде! Baby,
Ехо! Да си го приведи. Big man! Big man! You're the big man! Той е пиян. Serious man! Той не те разбира. Оп! Здоровата! Big love! Big love for the big man! Ще е доволен. Е, тя ще се вино пласма. Съмбето ще е доволен на лекарката. Да, ма са готини уксози. Не бе, зайче, това са за басейна, нали знаеш, братко, как са в такива чаши? Много е тежко. Браво! Супер! На корейски разбирате ли се? Не, на английски, колкото мой английски е добър, толкова и се И какво вика? Нищо, вече разбрах как е на корейски на здраве. Как? Кампе! Искам някой да ми обясни какво е това, какво е това и какво е това. Ето това, кампе! Кампе! Нещо страшно. Ден втори, нашата сага с ютията продължава. Да, днес сме на лидершип, бизнес среща ще имаме днес. Ще ни разказват за новостите в компанията, нещата, които ни интересуват нас. Конкретно като представители и консултанти на PM International. Искам да ви покажа какво има тук. Нещо, което в България го няма. Fitline Activize под формата на енергийна напитка, която е полезна. Не, няма нищо общо с нашите енергийни напитки, които има в България. И много ме яд, че няма такава в България. Но самата доставка не може да се извърши, защото кенчетата се пръскат в време на налягането на самолета. Нещо такова ми обяснява. Не знам дали е вярно, но... Ами може и да стане факт някой ден. Да, може би ще стане факт някой ден. И така, днес ще си поработим, нали? Ще стапнем малко вафлички. Го се радвам, че мога с толкова много хора от България да присъстваме на Leadership тренинга, който е един от най-впечатляващите за цялата година. Най-хубавото на нашия бизнес е, че има персонално отношение към всеки. Ето Стасия с нова позиция и днес ще бъде наградена на голямата сцена като вайс-президент. Едно бързо интервю, как се чувствате като EVP? Много съм щастлива и искам да кажа, че това е едно от най-важните решения в моя живот, което съм взимала до сега. Трябва да дам корен на промяна от предното, което гледахте, но приключи нашия бизнес ден. Чухме толкова много неща, с които нямам търпение да споделя и с вас.
Починахме малко, всичко се случва на много бързи обороти, може би виждате, че вече малко батериите са ми паднали, но самия експириенс, самото преживяване, всичко, което се случва, ни държи, искаме да сме там и да не пропускаме и секунда от това, което се случва. Вече сме готови, подготвени сме за нашето Christmas парти и отиваме да празнуваме отново всичко, което се случва в Итлайн. От ден първи, в който аз съм влязла в компанията, е нещо, което съм си мечтала да ми се случи и не съм очаквала, че той ще дойде по такъв начин, в такава компания и толкова грандиозно да ми се случи. Ето, примерно Николай в момента е зад камерата и днес цял ден точно това повтаря на всички, че това е нещото, моето нещо, нещо, което наистина ме олицетворява. Абсолютно. И да, и просто в такива моменти оставам без думи и не знам просто какво да ви кажа. Искам да ви кажа много, но явно емоцията... Абе, просто оставам без думи. Аз съм изключително доволен, че намери твоето нещо. И аз също съм много доволен, между другото, защото има много opportunities, т.е. много възможности да се развиваш в тази компания. И целият high life, който ти дава тази компания, тези събития, работата с хора, социалните контакти, са наистина нещо, което не трябва да пропускате като възможност. Сега вече може да го спреш това, защото трябва да правим някакво съдържание за Instagram. Чакай, че мъча си да намираме се в хотел Estrel Берлин. Който е огромен, аз такова нещо... Аз не съм била в небостъргач, била съм в Америка в един, който беше нещо, кой знае какво. Просто ползвахме асансьора да се качим най-високо. Но не съм влизала в такова нещо, може да покажеш. Енергийно изтощаваш. Да, просто... Пълно с хубави емоции. Да, но просто днешния ден вече беше той... Нали, знаете така, като ви държи енергията много, много, много високо, изведнъж като се... Крашваме. Да, да, точно, крашваме. Крашваме, но е спокойно, много приятно. Сега имаме 2 часа път до Нова Загора. Слушаме българска национална музика. Успяхме да се донесем турбичките от пием, между другото. Да. Имаме си 4 вина на Вики Зорг и ледарка с чашки, много яки. Ще ви ги покажа. Уникални. Сега се чакаме шатала. Шатала, все едно съм в Германия. Чакаме си колата бъщата, което ще ни прибере към нашата кола и светиваме пред децата, защото ни е липсва вече. Така че ви пожелаваме прекрасна вечер или ден, зависимо от това кога гледате видеото и ще се видим в следващото си видео. Чао! Ай, да се абонирате за канала, не забравяйте!